Добър вечер на 22 декември, петък. Вие сте с новините на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 22 часа започваме с акцентите. Засилен трафик по пътищата на страната преди серията от почивни дни. Първият редовен директен полет от София до Одеса вече е факт. Подробностите след малко в новините. Сепаратистският лидер Карлес Пучдемон поиска среща с Мариано Рахой, за да обсъдят бъдещето на Каталуния след изборите. Днес беше осъществен първи редовен полет по маршрута София-Одеса-София. Всяка седмица в петък и неделя всички желаещи ще могат да стигат за час до украинския град, в който е и най-голямата българска диаспора. Повече сега ще научим от репортера ни Виктор Дръмсизов, който заедно с оператора Христо Янков бяха сред първите, които прелетяха разстоянието от София до Одеса и от Одеса до София. От летище София сега включваме нашият колега. Добър вечер! Добър вечер, Ангеле. Точно така, отидохме до Одеса и се върнахме. Разстоянието е точно 1 час и така първият директен редовен полет от София до Одеса и от Одеса до София вече е факт. Инициативата е на вице-премьерът Валери Симеонов и тя е подкрепена от министърът на финансите Владислав Горанов и от министърът на транспорта Ивайло Московски, като по този начин новата линия ще подобри свързаността между двете държави. Също така, както знаете, и в Украина по този начин историческите български общности в Украина ще заздравят своите връзки с родината. Както и ти каза, Ангеле, един час е полетът от София до Одеса. По този начин на бесарабските българи се спестява дългото пътуване с 10-12 часа с автобус от София до Одеса. Полетът премина добре, като българската делегация беше посрещната в Одеса с питка и с менче с вода, за да върви по вода както на пилотите, така и на хората, които ще пътуват и да се заздравят отношенията между двете държави. Също така, интересното, което трябва да се каже е, че на Одеса, в територията на Одеса, до година ще има изграден и паметник на Иван Вазов. Както знаете, Иван Вазов е един от нашите автори, който е писал голяма част от своите произведения в Одеса. Ще бъде създадена също така и синя карта, защото в делегацията пътуваше и министърът на труда и социалната политика Бисер Петков. Тази синя карта ще позволи по-лесната работа на бесарабските българи тук в Одеса. Но какво казаха в Одеса, на територията в Одеса, предлагам ви да видите в следващото видео. До година, живот и здраве, ще открием паметник на Иван Вазов пред Генералното консулство, който ще бъде от бронз и гранит, истински паметник, голям. Нали, ще направим набирателен фонд, ще съберем средства и ще поканим премиер, президент от България, всички така наши. Сега вече има и самолет, нали, има транспортна линия, която е по-леко. Да, и ще направим голямо откритие. Другото откриване. Другият проект голям е къщата на Ботев. Тя не е на Ботев, а къщата, където Ботев е бил учител. Това е в село Задонаевка. Ботев е учил 2 години в Одеската гимназия и изключват го, защото е бил революционер, луда глава, след което е назначен от местния пристав за учител в село Задонаевка. Задонаевка се намира на около 120 км и 30 от Одеса и на почти толкова от Дунав, зад Дуная. Там той се влюбва за пръв път, бие се за жена, учи младежите на военно дело и стои точно 6 месеца учителство и е живял в тази къща на Тома Вакаренков. Аз имах удоволствието да купя тази къща и сега ще я превърнем в музей и ще направим, нали, голям празник. Ще я подаря на България, може би на Министерство на култура. Акцията, която беше в Одеса, беше Цветан Цветанов, министърът на труда и социалната политика Бисер Петков, представители на правителството, също така народни представители. Имаше представители и на бизнеса, защото тази нова транспортна връзка, която се осъществява благодарение на тази директна връзка между София и Одеса, ще бъде благоприятна и за бизнеса.
седмица. Както знаете, полетите ще бъдат всяка седмица в петък и в неделя. Освен бизнес ползи, тази нова линия ще има и туристически ползи. Това заявиха голяма част от хората, които бяха свидетели на новата транспортна линия. Така че транспорта, туризма, всичко се развива, а отношенията между държави ще се подобят още повече благодарение на тази инициатива. И за финал можем да кажем, че освен паметникът на Иван Вазов, който ще бъде в Одеса, има проект за къщата на Христо Ботев, която е там, за да бъде тя да бъде дарена на Министерството на културата. Този проект се задвижва, така че полетът от Одеса за всички от новата година ще бъде един час директен без прекачване, така че за всички, които ще се възползват, това ще е една нова, по-удобна транспортна връзка. Благодарим ти за добрата новина. Ако целта на вота на недоверие е стани да седна, не си заслужава усилието да подложим на изпитание общият ни дом. Това заявява почетният председател на ДПС Ахмед Доган в словото си пред елита на партията, който събра вчера вечерта в сараите в Бояна на традиционно предпразнично тържество. Словото му бе публикувано във Фейсбук. В него се казва още, че е дълг на гражданското общество и на всички политически сили да гарантират сигурността и стабилността на България. Няма партия от опозицията готова да управлява страната. Това е заявил почетният председател на ДПС Ахмед Доган в речта си пред елита на движението и се обявил срещу евентуални предсрочни избори след подготвения от БСП и ДПС вот на недоверие в началото на европредседателството. Цялото слово на Ахмед Доган бе публикувано в личния му профил във Фейсбук. Доколкото разбирам, този вот на недоверие няма за цел да свали правителството, а само да го коригира и насърчи към позитивни дела. Добре, този акт може да се изтълкува и като рутинна демократична процедура. Но ако вотът на недоверие мине, какво правим? Има ли партия, която е готова да управлява страната след евентуални предсрочни избори? Моята преценка е, че няма такава политическа сила от опозицията, която може да поеме отговорността за управлението на страната към днешна дата. Тогава какво правим? Ако целта е стани да седна, не си заслужава усилието да подложим на изпитание общия ни дом, защото първо, че тотално ще се изпортим, може някак да се преглътне. По-важното е друго. Това правителство няма да има по-дълъг живот от няколко месеца. И отново влизаме в опасната спирала на предсрочни избори и само и само да си намерим място в централната властова система на държавата. Затова дълг на гражданското общество и на всички политически сили е да гарантират сигурността и стабилността на държавата, е заявил почетният лидер на ДПС. Според Доган, проблем на правителството е коалицията с националистите, като почетният лидер на ДПС обвинява Обединените патриоти в използване на език на омраза. За предстоящото българско председателство на Европейския съюз, почетният председател на ДПС казва: страната ни ще бъде в фокуса на важни събития и мероприятия. И въпрос на общ политическа и социална отговорност е да комуникираме на нормален европейски политически език. Формално погледнато, 2017 година не беше от най-благодатните за ДПС, но от гледна точка на определени дейности и политики, например иновативно укрепване на партийните структури, както и изключителното активиране на външните контакти с европейските либерални партии, е безпрецедентно в историята на ДПС. Налице е събуждане и активиране на общинските и областни организации на ДПС. Парламентарната група на ДПС има респектиращо участие в парламентарния живот на страната. Може би тук му е мястото да се отбележи, че външният натиск се преобразува в усилия за помирение и обединение на всички, които са се отцепили от ДПС. Ние винаги сме били добронамерени, но и принципни. Факт е, че не сме се скарали с никого. Всеки, който реално се разкаива, да заповяда. Но ДПС си има устав, който регламентира подобни ситуации. Външното акуширане на аналогични процеси на разделяне и обединяване не е здравословно за нашите избиратели. Въпреки това, ние сме добронамерени, дори сме длъжни да продуцираме добросъседски отношения с Република Турция и да й помогнем в диалога и с Европейския съюз. Разбира се, според нашите скромни възможности, е казал още Доган. И още по темата, какво каза господин Доган и на БСП и на ДПС. Ще ги свалим ГЕРБ и патриотите, но когато сме готови да управляваме. Ако го направим сега с някакви инструменти, след 2-3 месеца те пак ще ни свалят нас. Това им каза, изчакайте си времето, сега не сте готови. Нито е казал, ние с ГЕРБ ще управляваме или еди какво си. Това заяви премиерът Бойко Борисов в предаването Панорама по БНТ и продължи. Той, Доган, се обърна на практика към БСП и към неговите. Не бързайте, стани да седна.
сега са по-добри от нас. В общи линии, това, което Борисов прави и за съседите ни, и за Балканите е добро. Ние нямаме такъв човек. Ще си го подготвим след година, две или три и ще ги свалим и ще управляваме. Това на практика им каза и според мен правилно им го каза. Иначе ще е катастрофа, но ние сме го минали това. Ще докарат един нов Орешарски, след 3 месеца ще падне. Доган е един мъдър човек, 27 години е в управлението и сам разбира какво би станало, ако вотът успее, коментира още Борисов. Думите на почетният председател на ДПС, че властта в момента е без алтернатива. Аз не воювам с президента, спрях и ГЕРБ да не го критикува, а той всеки ден ни дава оценки и взема страната на Нинова, каза още премиерът Бойко Борисов. Служебен финансов министър да му обясни предварително какво ще правим с мораториума за лекарствата. Той ми отвърна, че съм загубил човешкия си образ, коментира Борисов. За втория лифт в Банско въобще не се колебаем. Ще го има, съобщи Борисов. И подчерта, но искаме така да направим плана за управление на Пирин, че всяко нещо, което допълнително ще се строи в Пирин, да минава през екологична оценка. По темата за лифта, ние можем да поканим експерти отвън по време на председателството, да направим една среща и да си кажат мнението, каза още Борисов. България е готова да ръководи Европа. Имаме пълна координация, защото самото председателство е менажиране на един процес, а не ние сами да решаваме. Изисква се висша форма на дипломация, обясни Борисов. За Брексит трябва да сме малко обрани. Много трудни 6 месеца ни очакват. През януари пристигат премиерите на Япония и Чехия. 15-20 минути след подписването на договора с Македония излезе Могерини, Държавния департамент на Съединените щати, Канада, Швеция, комисарят по разширяването и ни поздравиха, че за първи път балкански държави са се разбрали сами, подчерта министър-председателят. По темата за отношенията с Турция премиерът коментира: големи усилия и желязна воля трябват за опазването на българо-турската граница. Нашите съседи от Гърция не могат да си преброят мигрантите. Островите им са пълни. Длъжни сме да имаме добри отношения с съседите. Това е наша политика, обяви министър-председателят и обяви, че президентът Ердоган ще присъства на откриването на ремонтираната църква Свети Стефан в Истанбул. Затруднено движение и интензивен трафик, такава беше обстановката в столицата и по основните пътни артерии и в страната. Поводът – началото на поредицата почивни дни за рождественските и новогодишните празници. Почти целият личен състав на пътна полиция е мобилизиран да осигури улесняването на придвижването на автомобилите. Още за предпразничното пътуване вижте в следващия репортаж. По данни на столичната пътна полиция, над 250 000 автомобила са напуснали София в различни направления в последния работен ден преди рождественските празници. На места в столицата още от обяд движението беше затруднено. От МВР съобщиха, че работят при пълна мобилизация за облегчаване на трафика. За целта беше въведена и забрана за движение на тежкотоварни автомобили по първокласните пътища и автомагистралите в следобедните часове. Те са описани в заповедта, тя си стои. Много отдавна, спазва се вече няколко години. Това, което и разбира се последния почивен ден, когато хората се прибират, тогава ще осигуриме плюс тази заповед и контрола, който се осъществява в Министерството на вътрешните работи, ще осигуриме и реверсивно движение в прохода Владая. Говоря в частта от пътен възел Даскалово до кръстовището на Рударци. Още миналата седмица министърът на регионалното развитие Николай Нанков съобщи, че се спират всички ремонти по републиканската пътна мрежа, за да се улесни трафикът в празничните дни. От МВР предупредиха шофьорите да тръгват на път само с добре подготвени за зимни условия автомобили, апелират за повече търпение и избягване на несъобразената скорост и рисковите изпреварвания. И ако в деня на голямото пътуване преди празниците приоритет на пътните полицаи е улесняването на трафика, то през почивните дни около Рождество Христово и Нова година са предвидени редица специализирани полицейски операции срещу шофиране след употреба на алкохол и наркотични вещества. Партията Гражданите, която се бори Испания да остане единна, печели най-много места в парламента след изборите вчера в Каталуния. Това показват предварителните резултати. Мнозинството в регионалния парламент обаче ще има трите сепаратистски партии. Вотът се проведе при рекордно висока избирателна активност – 80%.
Либералната формация Граждани, която е за единството на Испания, печели най-много места на изборите за местен парламент в Каталуния, показват предварителните резултати от изборите. Въпреки това, трите партии, подкрепящи независимостта, ще имат мнозинство в парламента. При обработени близо 99% от гласовете, гражданите взимат 25,4% или 37 места в парламента. Резултатът е ясен. Мнозинството от хората в Каталуния се обявяват за единство с останалата част от Испания и с Европейския съюз. Сепаратистите повече няма да говорят от името на всички каталунци, защото ние също сме част от областта и сме по-многобройни. Листата Заедно за Каталуния на свалени от власт лидер Карлес Пучдемон получава 34 места. Републиканската левица на Каталуния на неговият бивш заместник Ориол Жункерас взима 32 места. Заедно с партията Кандидатура за национално единство, която е с 4 места, трите сепаратистски партии ще разполагат с общо близо 70 депутати. Това им гарантира отново абсолютно мнозинство в 135-местният регионален парламент, където минимумът за мнозинство е 68 депутати. Каталунският лидер в изгнание Карлес Пучдемон поздрави от Брюксел сепаратистският лагер за победата на регионалните избори и подчерта, че това е резултат, който никой не може да оспори. Той допълни, че е крайно време да се завърне като министър-председател. Испанската държава беше победена, Мариано Рахой загуби плебесцита, към който се стремеше, и това, че борещият се за независимост лагер запазва мнозинството си, е шамар за министър-председателят на Испания, каза Пучдемон. Социалистите, които са за оставане в Испания, имат почти двойно по-малък резултат с 17 места. Каталунският клон на Подемос ще има 8 депутати в парламента. Ако окончателните резултати останат същите, това ще е поражение за Народната партия на Мариано Рахой, която получава едва 3 места. Активността на изборите е била рекордна – 80%. Вотът премина през засилено полицейско присъствие без инциденти. Предвид резултата, все още не е ясно кой ще получи правото да формира правителство. През последните два месеца Каталуния беше под прякото управление на испанските власти, след като парламентът ѝ обяви независимост и беше разпуснат от властите в Мадрид. Ако до три месеца не бъде съставен кабинет, в областта ще се наложи да се проведе нов вот. Карлес Пучдемон поиска среща с Мариано Рахой, за да обсъди бъдещето на Каталуния след изборите. Ако получа гаранции, че няма да бъде задържан, ще се върна в Испания, обяви бившият регионален премиер на Каталуния от Брюксел. Премиерът на Испания Мариано Рахой обаче отхвърли призива на Пучдемон за среща. Така, остана неясно с какви лостове испанската централна власт ще наложи волята си в Каталуния. Уволнения каталунски премиер Карлес Пучдемон предложи на испанският премиер Мариано Рахой да се срещнат извън Испания, за да разговарят за бъдещето на Каталуния. Листата на Пучдемон Заедно за Каталуния се класира втора на регионалните избори и заедно с останалите сепаратистски сили може да формира мнозинство в парламента. Следващата стъпка е незабавно да разговарям с премиера Мариано Рахой, защото неговата рецепта за Каталуния не проработи. Затова трябва да намерим нови начини за политическо решение на кризата между испанската държава и Каталуния. В Испания на Пучдемон са повдигнати обвинения в бунт и подрив на противодържавна дейност и има риск той да бъде арестуван, ако се върне в страната. Пучдемон обаче смята, че има решение. С решението си да оттегли европейската заповед за арест срещу мен, испанската държава всъщност призна, че няма никакви правни основания да оправдае обвиненията в бунт и противодържавна дейност. Изборите в Каталуния ратифицираха референдума, на който жителите на областта гласуваха за независимост от Испания, каза още бившият регионален премиер. Той е готов да се върне в Испания, ако получи гаранции от централните власти, че няма да го задържат. Пучдемон призова Европейската комисия най-после да чуе гласа на каталунците. Премиерът на Испания Мариано Рахой отхвърли предложението на Пучдемон за среща. Вместо това, според Рахой, Пучдемон трябва да се срещне с ръководството на центристката партия Гражданите, която е против независимостта на Каталуния и спечели най-много гласове на изборите. Рахой обаче призна, че каталунските сепаратисти продължават да губят подкрепа, но с по-малко, отколкото им се иска на всички в Испания. Той призова новото правителство на областта да спазва испанското законодателство. Няма да приема каквито и да било ход нарушаващи конституцията на Испания, заключи Мариано Рахой.
Александра Жекова завърши 11-та в Червиния. УЕФА глоби Милан с 20 милиона евро, а Марица Илевски ще определят носителя на купата по волейбол за жени. Това са част от акцентите в спортната емисия новини на телевизия Европа, която започва след секунди, веднага след това е и прогнозата за времето. Аз ви желая спокойна нощ!